Юначното петле. Българска народна приказка. Яхнал дребното си магаре, дядо Пешо се връщал от пазар. Платушкал се по пътя и тихичко си тананикал. Когато стигнал дървения мост до селската река, той ритнал магарето да мине по-бързо. Де, Марко, хайде! Магарето се засилило, но точно когато минавало по моста, подковата на задния му крак се закачила за едно дърво и се откъртила. Тя паднала на моста и заблестяла като малък сребърен полумесец. Точно тогава по пътя се появила позлатена царска колесница, теглена от два черни коня. Царската колесница минава, казал дядо Пешо и отбил магарето си в страни. Конете префучали бързо искри и скачали изпод копитата им. Но изведнъж колесницата спряла точно на моста. Един конник скочил на земята, навел се, взел нещо и го подал на царя. След малко колесницата потеглила и изчезнала зад завоя. Дядо Пешо се зачудил. Какво ли намериха на моста? Той подкарал магарето си, но Марко започнал да куца. Дядо Пешо слязал, погледал крака му и разбрал. Подковата липсва. Тежко въздихнал. Като стигнал до вкъщи, преброил малкото си пари. Ох, няма да стигнат за нова подкова. Какво ще правя с този куц, Марко? В този момент пред него застанало неговото юначно петле. Той имало жълти бутушки и малко оскубана опашка. Петлето гордо изправило глава и казало: „Защо въздишаш, дядо Пешо? Аз видях кой взе подковата на нашия Марко. Да не ми е името Петлю Пешев, ако не ти я донеса.“ И без да чака повече, петлето тръгнало към царския дворец. Вървяло и стигнало до широка река. Нямало мост, нямало борд, петлето се почесало по главата. Как мога да мина? После се засмяло. Абе, що се чудя? Навело се, проточило шия и започнало да пие вода. Пило, докато изпило цялата река. И спокойно минало на другия бряг. След малко петлето влязло в тъмна гора. Изведнъж пред него изскочил огромен лъв. „Хей ти!“ изръмжал лъвът. „Кой ти позволи да влизаш в моята гора? Върни се, иначе ще те изям.“ Петлето не се оплашило. „Я се махни от пътя ми.“ Лъвът разтворил огромната си уста, но петлето бързо проточило шия и глътнало лъва. Късно вечерта петлето стигнало до царския дворец. То прехръкнало в градината и кацнало наклон точно пред прозореца на царя. На една масичка до леглото блестяла подковата на дядо Пешовото магаре. Петлето силно извикало: „Кукуриго!“ Царят подскочил в леглото. „Кой смее да ме буди?“ „Аз!“ отвърнало петлето. „Какво искаш?“ „Подковата!“ „Няма да я дам“, казал царят. „Тя ми носи късмет.“ Тогава петлето отново закукуригало. „Ако не ми дадеш подковата, ще пея цяла нощ.“ Царят се разгневил и извикал слугите: „Хвърлете това петле в пещта.“ Слугите го хванали и го хвърлили в огромната пещ. Но петлето не се оплашило. Той извикало: „Водолей, водолей, всичката вода излей, въглените угаси и петленцето спаси.“ И изведнъж реката, която петлето било изпило, се изляла отново. Пещта се напълнила с вода и огънят угаснал. На сутринта
Петлето отново стояло под прозореца на царя. Кукуриго! Царят вече бил бесен. Хвърлете го при вълците и лисиците. Слугите го хвърлили в зверилницата, но Петлето извикало: Лъвчо, лъвчо, мил и драг, покажи, че си юнак. И в този момент лъвът изскочил от гърлото му и за миг изгонил всички вълци и лисици. Петлето изфъркнало навън, живо и здраво. На третата нощ Петлето пак закукуригало под прозореца на царя. Тогава царят се предал. Той извадил подковата, сложил я на шията на Петлето и казал: На ти подковата, само се махай. Петлето радостно полетяло обратно към селото. Дядо Пешо много се зарадвал. Подковали магарето Марко, а юначното Петле станало най-храброто Петле в цялото село.